Айде да ходим, бе. Не бе. Мой свят. Айде сега. Добре, Пув-пав. Матко, Кажи, бе. макам да има. Знаеш какво? Какво? Ти карай. Имам $25. Карайте да. Айде, Да, отиваме черня. кутки. Добре, няма да говорим повече така, обещавам. Много холи ми ще карам. Викат ми, няма да говориш така. Говориш лошо, ти си лош човек. Аз не съм лош човек, аз говоря истината. Какъв е този? Иска да се шестичаваме ли? А, виж ги, бе. Опа! Май ще закъсва, бе. Какви са тия, бе? Пристия, бе, това да не са пирати, бе. Ще ми изпуха. Христо Тенки се фоля. Какви са тия, бе? Сега ще видим, чакай. А, това е Лънши, бе. Дон Кур на Вито. Кой, бе? Дон Просто облечен бяло, бе. Я ме пази, бе. Ай, седем. И как да те пажа, бе? Да. Тапак. Абе, момче, ти нормален ли си, бе? Кои сте ви, бе? Абе, ще се удавиш, бе, ти нормален ли си тук дълбоко, бе? Какви сте ви, бе? Това е шериф, бе. За риба сме, бе. За Това риба. е шериф, това, бе. Абе, за риба. Оня мани го. Взе го попътно. Няма проблеми, спокойно, чакайте. Стой, бе. Абе, не гледай го насочваме оръжие. Ще умреш. Ще умреш, бе. Свали оръжието, бе. Ще умреш, бе. Добре, ще умреш, бе, момче. Свали оръжието, бе. Нормално. Прибери Ще оръжието. убият заради тебе, Да, погледни го ги. даш. Виж, Сега. че са нормалните. Оставате тука, Да. защото съм много лош. Ай, защо, бе? И след няколко минути тръгвате, на къде сте тръгнали. Капитане, да пускам ли котвата, капитане? Не, те ще пуснат котва и ще стоят тука 5 минути. Пуснахме котва, пуснахме котва. Айде, чао. Айде. Аре, Бе, тръгвай, бе. Ого, бе. Айде, тръгвайте, бе. Приятно плаване. Те, бе. И ще бъдеш малко плавай, майка ти шиба. Аре, бе. Вие да не сте мръднали. Лодниците си бели. Белите са на лодници ги млази. Ти, в смисъл, мога да се качиш на лодката, сега да не се удавиш. Кой, бе? Ама 5 минути тука. Айде, чао. И да се пашите от айсберги. Мамка му. Идей да шотиш към колета, плашиш. бах ти късмета, а? Това беше шериф единия, бе. Гледай го, тръгна. То тръгна пак, бе. Да ги стреляме ли, бе? Не, бе. Ще потънат, бе, до всеки въпрос. Остави ги, бе. Аз какво им казах, бе? Давай. Да им жемим въгли. Давай, повече. Да, трябваше да им взем въглищата. Пак тръгна. Гледай го това лудия, бе. Тия стрелят прост, бе. Абордаж на острова. Ама отзад за тях има още една... Добре. Ама дали да не превземем някаква лодка? Я дайте рязко тук дясно. Ясно. Не се Надясно. подвлечем първо. Там има дъга. Накъде, бе? И ще минем под дъгата. Не, бе, давай, слушай, бе. Дясно и тук пак между островите дясно и се връщаме към Роудс. Така. Дясно. Пролечем, дясно. Дясно и после пак дясно. Дало ли си, бе? Не знам. Тия стрелят по нас, бе. Давай към тях. Малко. Давай към тях. Ей, сега ще извадиш шаботи, ще ги наплянеш. Те са две лодки.
Абе, да го стрелят. Чакай. Давай, спри тука на моста, бе, на острова, бе. Спри на острова, бе. Ай, стрелят. Малко ще е. Вече има... Ох, Ей, и мене ме оцелиха. Иде и пушка, бе. Ах, малко далеко. Има косенурка, бе. Мамата ми е